Здравейте! Омръзна ли ви да ви казват и да си мислите, че няма как да съчетаете полезното с приятното, докато сте на работа и единствено и само да трябва да работите, без да може да направите нещо за себе си? Аз сега ще ви покажа и ще ви кажа как това нещо може да го опровергаете и за себе си, и за всички около вас, които твърдят, че не може да се погрижите за себе си, докато сте на работното си място. Ето аз, например, когато съм на работа в офиса, както виждате, използвам нашия Турет Sky Zapper, за да си помагам за по-добро здраве и за по-добра кондиция, дори когато не съм болна, за да се чувствам по-добре, за да имам повече енергия, за да съм балансирана и хармонична. Вързане към ето такива стелки отдолу под бюрото ми, които са за двата крака, червено и черно, за ляво и дясно, също както са и ръкохватките червено и черно, за ляво и дясно, но с ръкохватките са ми заети ръцете, когато трябва да седя да си прилагам каквато и да било терапия. Затова имаме стелки, с които съм си ги сложила на един най-обикновен картон, можете да видите, и съм стъпила върху тях. Слагам си ги под бюрото, пускам си програмата на компютъра и си прилагам каквото искам и ми трябва в този един момент. Супер най-обикновен картон, просто да не е на земята, червено и черно, за ляво и дясно, няма как да ги объркате. И се обръщате към бюрото, за да може да си работите всичко каквото ви трябва. Пускате си необходимата програма, без значение дали е за лечение, за профилактика или просто за да се събудите сутрин. Ето, например, сега ще ви покажа, когато не съм се наспала, имам една любима програма за енергия и жизненост, която трае само 3 минути, което е чудесно. Мога да си я пусна 2, 3, 4 пъти, колкото повече ми се спи, толкова повече пъти си я пускам, но действа прекрасно, когато искам да стимулирам организма си да се събуди и да се енергизирам. Друга програма, която си прилагам без да имам каквито и да било проблеми, просто за самата себе си, е програмата за коса, която стимулира растежа на косата, прави косата по-здрава и да расте по-бързо, специално за жените, които искат да я подхранят, не само с маски и с балсами и с разни други специални неща. Има програма за балансиране, както казах, когато се чувствате извън баланса, нещо не ви е наред. Ето я програмата, съм си я направила да ми бъде с продължителност 10 минути. Иначе мога да си я променям и стандартно е по принцип по 180 секунди, което е 3 минути. Тези програми, които са късички по 3 минути, вие може да си ги правите по 10 минути, както аз, примерно, бях направила с тази, за да може това да са около 3 пускания наведнъж и да не я повтарям след това. Ето, има и за хормонален дисбаланс, за жените по време на цикъл. Това е изключително полезна програма, която по принцип също е само 3 минути, но аз съм я направила отново на 10, за да бъде се едно 3 пускания едно след друго. Така е, когато си правя нещо, което нямам нужда да се лекувам в момента, а просто за себе си. Ето една също много полезна, се сещам в момента, която ползвам от време на време. И мисля, че би била полезна и на много от вас, за умствена концентрация. Тя е 2 честоти и общо биха правили 6 минути. Ако не направите като мен да си промените продължителността за повече, иначе ето 6 минути, ако си е стандартната продължителност от по 3 минути на честота. Когато обаче зимата, от време на време имам проблем с синузите, в предното клипче ви споделих, ето програмите за синузит, които можете да използвате. Те са доста, поне 6-7 програми са, като всяка от тях има различна продължителност. На мен лично ето тази синузит едно ми действа много добре, но нейната продължителност е 1 час и 3 минути. И когато си я пусна, просто си давам пусни програмата от тук и започвам да си работя нещо. Ето в момента работя върху една презентация за запера, която съм започнала съвсем скоро и трябва да продължа. И в момента ръцете ми са свободни, ако телефона ми звънне, мога да отговоря, мога да си работя всичко на компютъра без никакви ограничения и в същото време прилагам нещо полезно, терапия за себе си. С този 1 час определено си давам много време и възможност
да си помогна сама, като съчетавам полезното с приятното, както започнах в началото на клипчето да ви казвам. И това дава възможност и вие да се погрижите за себе си, без да отделяте допълнително единствено и само време за това. Времето ни е много кът и всички знаем, че ако можем да ги съчетаем нещата, винаги го предпочитаме. Затова ви показвам и това нещо с телките. Някои от вас може би биха попитали дали са също толкова ефективни, колкото и ръкохватките. Да, ефективността е абсолютно същата, тъй като на дланите, на ръцете, на стъпалата, на краката ни и тук по ушите са абсолютно всички точки на нашето тяло и ефективността е точно толкова голяма, колкото и при прилагането през ръцете. Тоест на тези три места имаме 100% ефективност една и съща. Разликата е единствено малко в дебелината на кожата, на краката и на ръцете, но това не променя до толкова ефективността, че да имате осезаема разлика. Докато това със свободата на ръцете пък ви дава изключително голяма възможност и да развихте фантазията си, какво да правите със свободните ръце. Включително може да ядете пуканки, докато гледате филм. Не е необходимо да се затормозявате единствено и само в държането на ръкопатките, да се фокусирате върху тази терапия, да си мислите за нея, кога ще свърши. Има програми по 2 часа. За съжаление има хора, на които им се налага да ги прилагат. Но с телките може спокойно да си гледате филмче, да си ровите в телефона, да си пишете нещо. Децата ви могат да си играят на някакви игри настолни, могат да радят лего, конструктор, да се забавляват с четене на книги или писане на домашни, което всички знаят, че не е най-забавното за тях. Но така, и те също съчетават полезното с приятното, когато имат хрема, когато имат кашлица или нещо друго необходимо да бъде третирано. Това е, което така набързичко исках да ви кажа за свободните ръце и заетите крака, така да се каже, за да съчетаете полезното с приятното, вашата работа, с това да отделите малко време за себе си, комбинирано по време на други дейности. Знам, че не за всички видове работа става, но там, където е приложимо, пък наистина върши чудесна работа. За тези, които не е приложимо в техния начин на работа, остават ръкохватките към момента, сутрин и вечер, примерно, да се използват като за късите програми, както видяхте, има и по 3 минути, и по 6 минути. Всеки може да отдели 10 на 20 минути за себе си на ден. Това ще ви бъде от голяма полза за психическото, за физическото и за менталното здраве. Дайте subscribe на нашия канал, тъй като ще има още много полезни видеа с информация и за вашето здраве, как да се погрижите и за това как да използвате SkyZapper, който може да ви бъде полезен в много моменти. Той е лек, компактен, удобно преносим, за да бъде навсякъде с вас по всяко време. За сребърната вода, която той прави, има друго видео. Изгледайте го, за да се информирате. А на нашия сайт zapper.sky.bg може да получите още информация и да поръчате вашата бройка Zapper, за да започнете вашето ново здраве алтернативно още сега. Благодаря ви и до скоро!